историята на селянина Баки, чували ли сте я? Не я ли знаете? Ето наистина, може ли човек да знае всички стари истории? Само една костенурка като мен може да запомни толкова много приказки. Искате да ви я разкажа ли? Е, добре. Тогава слушайте. Раджата Улу се мислил за много хитър, а своите поданници считал за глупави и наивни. И един ден... Слуги, слуги, елате при мен. Ето ни, господаря. Сега ме чуете добре. Трябва да разчистите място за засяване на ориз. Нашето царство е пълно с гори. На където и да погледна, все дървета, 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 около твореца само гори. И няма къде да се съди ориз. И какво да направим? И какво? Трябва да се изсече унази гора. И на нейно място ще засадите ориз. Айде, грабвайте брадвите. До довечера да сте изсекли гората. Тръгвайте. Слушаме и изпълняваме, господарю. Мързеливци. Та вие още нито едно дърво не сте изсекли. Какво правихте цял ден? Брадвите са... Брадвите са тъпи, господаря. Нищо не можем да отсечем. Ето, вижте. Ето. Нищо не можем да отсечем. Как така тъпи? Вие сте тъпи. Какви ми ги разправите? Като са тъпи, ще ги наострим. Острих ми ги, господаря. Острих ми ги, но те са ръждясали. Все тъпи си остава. Не ме интересува. Аз искам да се изсеча гората. Като не можете с вашите тъпи брадви, ще намерите остри. Иначе на бесилото. Тръгвайте да търсите остри брадви. Айде, дим да ви няма. Вижте този селянин. Как само поваля дърветата. Как само поваля дърветата. Като на шега. Като на шега. Ей, селянино, здравей. Здравейте. Как се казваш? Баки ми викат. А вие по каква работа при мен, добри хора? Ние сме слуги на Раджата Улу. И сме тръгнали да търсим остри брадви. А, че нямате ли си брадви? Как в целия дворец да няма поне една остра брадва? О, има, но всички се ръждясали и не могат да се наострят. А аз моята я остря всеки ден. Затова е остра като браснач. В цялото царство няма по-остра от нея. Това е брадвата, която търсим. Трябва веднага да ни я дадеш. Само с нея ще изсечем гората на Раджата. Но, мили хора, как да ви дам брадвата? Та аз с нея си вадя хляба, сека дърва. Тя ми е нужна. Сега имам много работа. Много. Ще ви дам след една седмица. След една седмица? Как след една седмица? Те, ако до утре не изсечем гората, Раджата ще ни обеси. И аз тръгваме да те водим при Раджата. Ще видим дали няма да ни я дадеш. Хайде, тръгвай. Тръгвай. Добър ден, господарю. Намерихте ли брадви? Изсякохте ли гората? Какъв е този селянин? Всемогъщи Раджа, намерихме най-острата брадва в цялото царство. Но тази брадва е на този селянин. Баки се казва, а той не иска да ни я даде. Защо не искаш да я дадеш, Баки? Я да я видя тази брадва. Ама тя наистина е остра като браснач. За малко да се пореже. Слушай, няма какво повече да се разправяме. Взимам ти брадвата. След три дни моите слуги ще ти я върнат. Ама, господарю... Но какво ама? Повече няма да приказваме. Отивай се на село. След три дни ще се имаш обратно. Слуги, взимайте брадвата и започвайте да сечете. Готово, господарю. Изсякохме гората цялата. Заседихме и ориза. А къде е брадвата? Така, на вас повече не ви трябва.
А на мене все ще ми потрябва. Да не си мисля, он е глупав селенин, че ще му я върна, да има да взема. Повече не мога да чакам. Изминаха вече 3 пъти по 3 дни, а слугите все не идват. Няма как. Ще трябва да отида при раджата. Ще го помоля да ми я върне. Добър ден, си му гъщи, господарю. Добър ден, баки. Какво има? Дошъл съм за моята брадва, господарю. О, твоята брадва свърши отлична работа. Да, а обеща да ми я върнеш след 3 дни. Ама какви те 3 дни? С нея само за 1 ден слугите изсякоха гората. Да, но изминаха вече 9 дни и те не ми я връщат. О, и аз искам да те я върна. Много искам да те я върна. Ей? Ама това е невъзможно. И как невъзможно? Ами и братвата я няма. Как я няма? Къде е? Изядоха я червиите. Да. Червиите ли? Как така червиите? Ами като свършили работа с нея, моите слуги я оставили на земята. И през нощта червиите изяли. И как така? От кога червиите започнаха да ядат желязо? Не иска да ми я върне. Иска да ми измами. Подиграва ми се. Но... Не вярваш ли? Нема не вярваш на един раджа? А, вярвам ти, раджа. Да, какво да правя? И да вярвам, и да не вярвам. Аз да тръгвам. Довиждане, господаро. Довиждане. Лош късмет имаш. А, господаро, щях да забравя нещо. Какво? Кажи. Ами, исках, господаро, да те помоля за една услуга. Ага. Цялата ми градина обрасла с трева. С гъста, сочна, зелена трева. А косата ми е ръждясала и не мога да я окуся. А и нали съм беден, нямам си крави да опаса. И каква услуга искаш от мен? Господарю, дай ми няколко от твоите крави. Те ще опасат тревата и така ще се огоят, че няма да можеш да ги познаеш. А иначе тревата ще изсъхне и ще изгори на слънце. Значи защо да не ти дам? Разбира се, че ще ти дам. Драго ми е да ти помогна. Ще ти дам 3 крави. Стигат ли ти? Стигат, господарю, стигат. След 3 дни ще ти ги върна. Така ще ги огоя, че няма да ги познаеш. Добре, взимай кравите и ги води на паша в твоята градина. Довиждане, господарю. Така и ти, и аз ще имаме полза, нали? Довиждане, бати, право говориш. О, какъв глупав селенин. Като всичките ми поданици. Хем му взех брадвата, хем повярва за червите, хем ще ми угои кравите. Да, на хитростта се отвръща с хитрост. Сега аз ще заколя неговите крави. Ще имам храна за цяла година. А и нова брадва ще си купя. Ще види той едни черви, дето ядат желязо. Какво стана с този глупав селенин? Отведи ми кравите на паша. Уж за 3 дни ще ли да опаса цялата градина. А пък изминаха 3 седмици и ни вест, ни кост. Я да отида да си го потърся. Ей, баки, къде си? О, всемогъщи господарю, добър ден. Каква чест да посетите мен, бедния селянин. Какво стана с тревата? Опасаха ли моите крави? О, опасоха и господарю, цялата трева опасаха. А къде са те? Нали щеше да ги върнеш след 3 дни? Опасоха и господарю, и така се огоиха, че не можеха да се познаят. Добре, добре, стига се повтарял. Отговори къде са. Изминаха вече 3 седмици. Щях да ги върна, господарю. Охранени, огоени. Но кравите ги няма. Как така ги няма? Как ти ми ги дрънкаш, селенино? Ох, случи се голямо нещастие, господарю. Какво нещастие? Казвай бързо. Ох, кравите тъкмо опасоха тревата и се огоиха. И изведнъж на небето се появиха 3 грамадни орела. Хе? Спуснаха се, грабнаха по 1 крава и ги отнесоха на най-високите дървета. И какво? Ами, погледнете, господарю. Ето там, към онези високи дървета. Ей, какво да гледам? Виждам само 3 кравишки черепа.
Съжалявам, господарю. Само това остана от твоите крави. Лош късмет имаш, господарю. Трите орела изядоха кравите. Не ми ли вярваш, господарю? Да, да, възможно е. Вярвам ти. Хубавичко ме нагласи. Разбира се, че ти вярвам. Какво друго ми остава? И от тогава Раджата не смятал вече своите поданици за глупави и наивни, защото Баки му дал добър урок. Старата микоруба добре се постопли, а през старата ми глава минават какви ли не истории, и тъжни, и смешни, и поучителни. Та не е ли поучителна историята за малката галабица? Не я ли знаете? Раджата Уло бил страстен ловец. По цял ден ходил на лов, а държавните работи почти не го интересували. Да. Лош ден. Никаква слука. Никакъв късмет. Животните и птиците сякаш бягат от моите куршуми. Какво става? Нищо не мога да разбера. Ще я застрелям. Срам ме да се връщам в двореца с празни ръце. Това е недостойно за един ловец като мене. Неприлично е някак си. Ще ми се присмива тайно зад гърба. Слуга, подай ми пушката. Бързо. Заповядайте, господарю всемогъщи. Браво на мен! Улучих я! Ето я, падна на земята. Майра ни крилото. Слуга, донеси я тук. Удари ме в крилцето. Какво нещастие! Какво съм му направила? Защо е тази жестокост? Заповядайте, всемогъщи господаря. Я, дай жива. Ранила съм я леко. Какво да я правя? Ще накарам моите готвачи да ми я приготвят за вечеря. О, милостиви господарю, моля те, пощади ми живота. Аз съм само една малка галабица. Не си малка. Ти си единствената ми плячка за днес. Как ще се върна в двореца с празни ръце, а? Ще заповядам да те опекат за вечеря. Но всемогъщи Раджа, ти не можеш да се нахраниш с моето месо. То е съвсем малко, за да те засити. Моля те, пусни ме. Не, не може да стане. Стига се ме молила. Такава е твоята съдба. И слушай ме, господарю, и тогава реши. Ако ме пуснеш на свобода, ще ти кажа три мъдрости. Те ще ти слушат за цял живот. И от тях ще имаш повече полза, отколкото от смъртта на една малка гълъбица. Какви са тези мъдрости? О, те са много стари, древни. Знам ги от моят баща. Баща ми ги е чул от дядо ми, а дядо ми от своя баща. Интересно. Какви ли пак могат да са тези мъдрости? Аз съм могъщия Раджа Улу, най-важният човек тук. Аз управлявам цял остров и цял народ. Значи съм най-мъдрият, най-умният. Сигурна съм, че не си чувал тези мъдрости, господарю. Пусни ме и ще ти ги кажа. Няма да съжаляваш. С моето месо така или иначе няма да се нахраниш. А от мъдростите ще имаш неизмерима полза. Повярвай ми, всемогъщи Раджа. И какви ли са пък тези мъдрости? Пък да взема да я пусна. Вярно е, че няма да ме засити тази гълъбица. Добре, ще те пусна. Но да не ме излъжеш и да не отлетиш. Обещавам ти, о всемогъщи Раджа. Заклевам се в моите малки гълъбчета. Добре, слуга, пусни я. Слушам и изпълнявам, господарю. Кацна на най-ниското клонче.
Е, слушам те, гълъбице. Аз изпълних твоето желание. Изпълни сега своето обещание. Казвай трите мъдрости. Те го изпълня. Чуй първата от тях. О, всемогъщи Раджа, никога не съжалявай за станалото. Каквото и да се случи, не се вайкай и не се тюхкай. С това нищо няма да промениш. Времето върви само напред. Затова трябва да гледаш само напред. Станалото станало. Та това е първата мъдрост. Никога не съжалявай за станалото. Да, да. Ама кой не знае тази мъдрост? А пък аз си мислех... Е, както и да е. А каква е втората мъдрост? Слушам те. Втората мъдрост, милостиви господарю, е следната. Никога не изпускай това, което държиш в ръцете си. Ако го изпуснеш... То може никога да не се върне при теб. Затова дръж здраво това, което имаш и което си хванал. Ето това е моята втора мъдрост. Да, да, това е правилно. Но аз и тази мъдрост я знам. Отдавна ми е известна. Ей, ти само ми губиш времето. Аз никога не изпускам това, което е в ръцете ми. Не си спомням да съм изпуснал нещо. Е, да чуя сега последната ти мъдрост. Е, казвай, казвай. Третата мъдрост, всемогъщи господарю, която чух от моя баща, който пък е чул от дядо ми, който пък е чул от неговия баща. Стига с тези бащи, дядовци, бащи на дядовци, дядовци на бащи, дядовци, бащи. Казвай мъдростта. Та тя е следната. Вярвай само на това, което има смисъл. Само на това, което е разумно. Никога не вярвай на всичко, което чуваш, защото много от това, което се говори, е измислено и преувеличено. И затова често е неверно. Та моят последен съвет е: вярвай само на това, което има смисъл и е разумно. Вдавайте, и тази мъдрост ми е известна. Знаех си аз, че съм най-мъдрият човек в царството. Защо те послушах? Само се губи времето. Ама защо наистина те пуснах на свобода? Най-добре щеше да бъде да те изям на вечеря. Господарю, ти си глупак. А? Но сега ще ти издам моята тайна. Стомаха ми има 3 диаманта. Всеки е голям колкото райска ябълка. Ако не беше ме пуснал, а беше ми разпорил корема, сега те щяха да бъдат твои. Твоята глупост е неизлечима, с Богом. Наречи ме глупак. Ай, каква обида, как смея. Аз ти отмъстя жестоко, ако бях заповядал. 3 диаманта, колкото райски ябълки. На целия остров няма такива. Никога не съм виждал такива диаманти. Проклятие. Ама наистина, защо я изпуснах? Ах, как съжалявам. И какво да правя? Какво да правя? Какво ще заповядате, господарю? Какво? Ще я догоним, разбира се. След тея трябва да я догоним. Диамантите, напред! Малко да почина. Вече трети ден гоня тази гълъбица. Проклетете! И слугите се изгубиха на някъде, и пушката изгубих. Изморих се. Ще продължавам. Ще я настигна. Ще отмъстя. Но защо я пуснах тогава? 3 диаманта. Ай. Напред. Чухте ли? Раджата хукнал да гони някаква гълъбица. Трети ден е гонял. Как, нали знаете, че не се интересува от нищо друго, освен от лов? Лошта лов оставил е държавните работи. Айде бе, и хукнал да ми гони гълъбица. Ето къде е кацнала проклета
и галабица, сред големия гасталак. Сега вече ще я хвана. Напред! Ободох се. Кръв по дяволите. Скъса ми се ръкава. О, проклета галабица! Раджа! Нали ти казах, че си глупак? Помниш ли моите мъдрости? Стига с твоите глупави мъдрости. Моят първи съвет беше да не съжаляваш за нищо. А ти започна да се вайкаш и да се тюхкаш, че си ме изпуснал. Втората мъдрост беше да не изпускаш нищо, което е в ръцете ти. Нали я знаеше? И? Защо ме пусна тогава? И накрая ти казах да вярваш само на онова, само на онова, което има смисъл. Така ли беше? Така беше, така беше. Проклети трани, целия се изпотрах. Проклета галапица, ще те пипна аз тебе. Ще видиш тогава едни мъдрости, едни умности. А как можа да повярваш, че в стомаха ми има 3 диаманта, колкото райски ябълки? Та аз съм толкова малка и дребна, и моят стомах е толкова малък. Как ще се поберат вътре такива големи диаманти? Да ти вярваш на безмислици? Как можеш да управляваш този ум царството? Горко на твоя народ! С Богом, Раджа! Ти наистина си много глупав човек! Богом! Представя ти ли си да повярва на една галабица? Че защо да ни повярва? Та тя казала истината. Нарекла го глупак! Повярва ли, че в корема има 3 диаманта? И че не си сподрал? Такава смешна история, заболя ме корема от свят. Вече на цели остров се смея, вече на Ох, изборих се отичане. Чухте ли? Събрал се е Държавния съвет. Заседава, ще имаме нов раджа. Правилно, правилно. Нашият раджа се изложи пред всички поданици. Стана за смях на целия остров. Нека да го сменят. Сега всички разбраха колко му е умът. Една галабица го направи за смях пред целия народ. Разбрахте ли сега, мили деца, как една галабица може да свали от трона всемогъщ раджа, като показала пред всички неговата глупост, пред целия народ? Да, а сега е време да се прибирам в океана, да видя какво правят моите костенурчета. Може би те искат да им разкажа някоя приказка.